така, здравейте ученици. Готови ли сте за работа? Да. Отсъстващи днес? Мария, 8 номер. Добре. Искам да попитам в началото на часа с кое явление се запознахме през изминалите няколко часа? Светлина. Точно така, със светлината. Започнахме изучаването на нов раздел от физиката и това е този свързан с светлина и звук. Кажете ми, кои са източниците на светлина? Значи, нека най-напред да кажем, че източниците на светлина биват какви? Естествени и изкуствени. Точно така. Кои са естествените източници? Слънцето и звездите. Да, слънце, звезди, мълни, гръм, точно така. Естествените източници на светлина са тези, които светят със собствена светлина. Хайде да видим сега кои са изкуствените източници на светлина. Лампа, фенерче, свеч, точно така. Те нямат собствена светлина, а изкуствена. Освен това, нека да си припомним, че повечето тела в природата, за да излъчват светлина, те трябва да бъдат нагрети до определена температура. Тоест, източниците на светлина можем още като какви да ги определим? Като топли и студени, топлинни и студени източници на светлина. Кои са топлинни източници? Слънцето, например, огъня, добре. Какво ще ми кажете за студените източници на светлина? Кои тела в природата, примерно, може ли да ми кажете такива, които излъчват светлина без да се нагряват определена температура? Сега искам да ви ориентирам малко, например, лятно време, когато се разхождате в тъмнината. Да, какво можем да видим? Светулки. Светулките излъчват светлина без да са нагрети до определена температура. Освен това искам да ви припомня и за светодиодите, които се намират къде? В екраните, на телевизорите, компютри, така нататък. Да, точно. И лазерите. Лазерите са също студен източник на светлина. Как се разпространява светлината в природата? Точно така. Светлината се разпространява винаги по права линия. И кое е доказателството за това? Нашата сянка. Доказателство за праволинейното разпространение на светлината в природата е наличието на сянка. Вече казахме, че светлината се разпространява в прозрачна материална среда. Какви прозрачни среди познавате? Вода, въздух, стъкло, това са прозрачни материални среди. Това означава, че в тях има някакви частици. Къде още би могла да се разпространява светлината? Въведохме едно ново понятие. Да, понятието вакуум. Какво означава вакуум? Това е точно, това е едно празно пространство, това е среда, в която няма никакви материални частици. И когато светлината срещне едно непрозрачно тяло, каквото е човешкото тяло, каквото е примерно един учебник или тетрадка, светлината образува се сянка. Тоест светлината не би могла да проникне през непрозрачните тела. Кажете ми, кои са двете основни явления, свързани с светлината, с които се запознахме през изминалите няколко часа? Пречупване и отражение на светлината. Какво беше отражение на светлината? Лъча се отразява, но какво става с светлината? Светлината на границата на две среди, какво става с нейната посока? Тя се сменя, но остава в каква среда? Остава в същата среда. Значи при отражението на светлината на границата на две среди, светлината променя посоката си на разпространение, но тя остава в същата среда. Какво беше особеното за пречупването на светлината? Светлината на границата на две среди, какво се случва? Променя посоката си на разпространение. Ние казахме, че средите се отличават с какво? С различна оптична плътност. И нека да си припомним сега, да илюстрираме всъщност
тези две явления, свързани с светлината, пречупване и отражение. Хайде сега да видим какво беше това. Кое е това явление? Отражение. Това е отражение на светлината. Ето падащия лъч, ето го е отразения лъч. Значи, какво се случва? Я да видим сега. Значи, ето той достига до граница на две среди, променя посоката си на разпространение, но остава пак в същата среда. И какво гласеше закона за отражение на светлината? Какъв е падащия и какъв е отразения ъгъл? Те са равни. Тоест ъгъла на падане и ъгъла на отражение са равни. Това е илюстрация на отражението на светлината. Хайде да видим сега дали ще разпознаете и другото явление. Да видим сега. Какво е тук? Пречупване на светлината. Кажете ми, когато светлината преминава от оптически по-рядка в оптически по-плътна среда, какво се случва с пречупването? Тя ще се пречупва, но какво се случва с ъгъла на пречупване? Имаме от оптически по-рядка в оптически по-плътна среда. Кой лъч е по-голям? Това може би сте го забравили. Значи, когато светлината преминава от оптически по-рядка в оптически по-плътна среда, всъщност пречупеният ъгъл е по-малък, точно така. А когато светлината се разпространява от оптически по-плътна в оптически по-рядка среда, тогава пречупеният ъгъл е значително вече по-голямо, зависи, разбира се, от оптическата плътност на средата. Добре. Замислили ли сте се някога каква е връзката между бялата слънчева светлина и небесната дъга? Замислили ли сте се някога дали има такава връзка? Не сте се замислили? Добре. Ами сега в този час ще продължим с изучаването на светлината и ще отговорим, ще се опитаме да дадем отговор на този въпрос, дали има връзка между бялата слънчева светлина и между това красиво явление небесната дъга. Така че този час ще се запознаем нова тема, която може да се запишете като заглавие светлина и цветове. И всъщност през този час ще научим, че бялата слънчева светлина е съставена от различни цветове, които формират спектъра на светлината. И сега искам да ви кажа няколко думи най-напред за Исак Нютон, който всъщност извършил този опит с разлагането на бялата слънчева светлина. Чували ли сте за Нютон? Да, това е за В учебниците по човек и природа Нютон присъства с едно от неговите открития. Говоря за човек и природата 5-ти клас. Това е откритието за гравитацията. Чували сте, предполагам, за гравитацията. Това е откритие на английския физик Исак Нютон. Той живял през 17 век и мнозина го определят като един от двигателите на научната революция, изключителен математик, физик, философ, теолог с изключителен принос в областта на математическия анализ, на механиката, който е дял от физиката, който вие ще изучавате до година в 8 клас, но също така и в областта на той изучава светлина и звук. Исак Нютон, както казах, е живял през 17 век и завършил е Кеймбриджския университет, един от най-престижните университети и до ден днешен в света. Впоследствие става и преподавател там. По-късно така развива и политическа кариера, превръща се в изключително доверено лице на тогавашния британски крал Чарлз II, който го прави управител на неговия монетен двор, с което той се занимава всъщност и до смъртта си, но изключителен гений за своето време.
с изключителни постижения в областта на науката, както казах, мнозина го определят като един от двигателите на научната революция. През 17 век английският физик Исак Нютон всъщност успя да разложи бялата слънчева светлина и изучава нейния спектър. Знаете, че по принцип светлината, която е в Слънцето, тя има неопределен цвят и затова се определя като бяла светлина, но той насочва лъч слънчева светлина към стъклена призма и на екран, който се намира зад призмата, той успял да разложи бялата светлина и наблюдавал 6 различни ивици, 6 различни цвята. Точно така може да видите и тук причупени, като той установява, че всъщност най-силно причупен е виолетовия цвят, а най-слабо се причупва червения. Освен това, светлината се движи с различна скорост в природата и този цвят, който е най-слабо причупен, а именно червения цвят, той е най-бърз, той се разпространява с най-висока скорост, но като обратно, виолетовия, който най-силно се причупва, той се разпространява с най-бавна скорост, точно така. Исак Нютон, разлагайки бялата слънчева светлина, установил, че всъщност тя е съставена от различни цветове, точно така. Но когато лъчите на различните цветове се събират в едно, те се възприемат от окото като бяла светлина. И ето тук още веднъж можем да видим всъщност и опита. Това, което преди малко ви казах, че на екран за призмата той наблюдава тези 6 ивици, които всъщност бидат в състава на слънчевата, на бялата слънчева светлина. И всъщност съвкупността или подреждането на тези цветове, които влизат в състава на бялата светлина, се наричат спектър на светлината, така че може да се запишете сега опит на Нютон и спектър на светлината. Слънчевата светлина е съставена от червена, оранжева, жълта, зелена, синя и виолетова светлина. И тази подредба ние наричаме спектър на светлината. Всъщност Исак Нютон поставил още една и установил, че след преминаването на лъчите през нея, бялата слънчева светлина се възстановява. Най-важният извод, всъщност, който може да се направи от този опит на Нютон и което бих искала да се запишете, че светлината е източник на цветове. В миналото, преди той да направи своя опит, се е смятало, че цветът е качество вътрешно присъщо за съответния предмет, но всъщност в резултат на тези опити, в резултат на откриването на спектъра на светлината, това, че бялата светлина всъщност е съставена от различни цветове, се установява, че всъщност цветовете, които виждаме в природата, са ефект на светлината. Те не са вътрешно присъщо качество на съответните предмети, а това е ефект на светлината. Но, както казах, когато лъчите на всички цветове са събрани в един сноп, те се възприемат от окото като бяла светлина. Защо окото? Окото е сетивният орган на зрението, с който ние виждаме и с който разпознаваме предметите от околния свят. Тук още едно малко допълнение само искам да направя, че слънчевата светлина, тя се нарича полихроматична светлина, идва от гръцкото поли, което означава много, и хромос, което означава цвят. Полихроматична е слънчевата светлина, защото тя е съставена от различни цветове. А всички останали са монохроматични, което означава единствен. Моно означава един, хромос от гръцки означава цвят, означава един цвят. Полихроматична е слънчевата, защото е съставена от много цветове, докато всички останали са монохроматични цветове. И всъщност бялата слънчева светлина, как е
спектъра как е открит? Чрез разлагане на бялата слънчева светлина. Сега хайде да видим какво наблюдаваме тук. Небесна дъга. Ако се питате всъщност каква е връзката, каква е връзката всъщност между явлението на бялата слънчева светлина и явлението небесна дъга, това е, че небесната дъга е какво? Небесната дъга, като се сетите за нея, какво виждаме там? Там виждаме цветовете, които влизат в състава, на бялата слънчева светлина. Така че небесната дъга, това е всъщност една илюстрация в природата на спектъра на светлината. И какво е обяснението? Знаете ли какво трябва да има? Хайде, кажете, кога се наблюдава в природата небесна дъга? Когато има слънце, когато има дъжд, слънцето трябва да бъде зад гърба ни, а пред нас да има облаци. И всъщност какво става? Всъщност дъжда навлиза какво? Дъждовната вода къде навлиза? Слънчевата светлина, къде навлиза тя? Тя навлиза през дъждовните капки, точно така, пречупва се един път при навлизането и още веднъж, два пъти, още веднъж при напускането. И всъщност слънчевата светлина не напуска задната капка отзад, а тя се отразява напълно чрез процеса пълно вътрешно отражение. Така се наблюдава явлението небесна дъга. Небесната дъга е всъщност спектъра на светлината. Това е, когато можем да го видим в природата. Едно много красиво явление наистина, което всъщност е доказателство за съществуването на спектъра на светлината. Така, цветовете в природата след явлението небесна дъга, искам да се запишете следващия момент. Това са основни и допълнителни цветове. Основните цветове, които влизат в състава на бялата светлина, са червен, зелен и син. Да, три са основните цветове. Те се наричат основни, защото всички останали допълнителни цветове се получават в комбинация от тяхното смесване. А допълнителните цветове са тези, които се получават при смесване на основните цветове. Като тук искам да обърна внимание, че далеч не става въпрос за смесване на бои. Изобщо не става въпрос за такова нещо, тук става въпрос за смесване на различна светлина. Така, значи основните цветове, червен, зелен и син. И сега ще видим кое е особеното с допълнителните цветове. Това също бих искала да си го запишете. Когато смесваме червен и зелен цвят, се получава жълт. Жълтият цвят се води за допълнителен цвят на синия. Ето по жълтия цвят. Жълтият цвят не е основен, той е допълнителен на сини, получава се при смесването на червен и зелен. Следващия момент, червен и син образуват така наречената магента. Може би сте чували повече другото наименование, под което е познат. Това е пурпурно-червено или магента, сега като ново за вас понятие. Магентата е допълнителен цвят на зеления. И следващия момент, син и зелен образуват циан, също може би много за вас. Циана тук е допълнителен цвят на червения. И тогава, когато смесваме основните цветове на светлината, червен, зелен и син, и то в разни количества, тогава се образува бяла светлина. И нашето зрение, както казахме, с очите ние възприемаме света около нас. Това е сетивният орган на зрението. Нашето зрение обаче не може да реагира достатъчно бързо, за да раздели понякога цветовете. И тук на 57 страница от вашия учебник, ако погледнете,
един опит, който е направен. Повърхността на диск се разделя на 3 части, които са осветени в основните цветове: червен, зелен и син. И тогава, когато завъртим диска, поради това, че той се движи много бързо, нашето всъщност око го възприема като такъв цвят, като бял цвят, точно така. Защото за движещите се не може окото да реагира толкова бързо на един движещ се предмет и на практика червения, зеления и синия цвят се смесват и диска се възприема от окото като бял цвят. Хайде сега да помислим за това къде намира приложение всичко това, което казахме за цветовете, за спектъра на светлината. Дали има приложение? Има кината и документа. Добре, хайде да се запишем сега следващата точка – приложение. Точно така, значи как се получават примерно цветните изображения в киното, в фотографията. Се получават при смесване на различните видове цветове. И още един момент, екраните на телевизорите са разделени на различни участъци, които се наричат пиксели. И всъщност тези пиксели излъчват основните цветове, червен, син и зелен, с различна интензивност. Още веднъж може да се запишем как се получават цветните изображения в киното и фотографията, да отместим на различните цветове. И най-важното всъщност, че изходът, до който казахме, е достигнал Нютон, разлагайки бялата светлина, е, че светлината е източник на цветове. И сега, за да проверим дали сте запомнили някои от фактите в урока, съм приготвила една кръстословица, свързана с днескашната тема. По-скоро на масите. За да не пречи. Виждате ли, все пак не както потихне малко? По-скоро начина да слуша. Ами, ще помоля тогава някой от вас да ми асистира. Хайде някой момче. Айде някой момче, за да мога да виждам останалите. Сега. Заслава ли? Айде сега. Ами, не знам дали е разбалено обаче. Ами, нищо. Така ще се държим сега. За да може да се видим. Добре. Хайде да видим сега. Кой, първият въпрос, кой открива спектъра на светлината? Исак Нютон. Да видим какво ще се получи в крайна сметка, като решим кръстословицата. Исак Нютон. Добре. Значи, откривателя на спектъра на светлината е Исак Нютон. Как се нарича съвкупността от всички цветове, които влизат в състава на бялата светлина? Спектър. Съвкупността от всички, или по-точно подреждането на цветовете, казахме виолетова, синя, зелена, жълта, оранжева и червена. Това се нарича спектър на светлината. Какъв е цвета на слънчевата светлина? Бяло. Бяло. Казваме, светлината
светлината, която идва от Слънцето, се определя като бяла, защото тя има неопределен цвят. Бяла. Така. Един от основните цветове е цвета на кръвта. Каква е нашата? Червена. Да. Добре. Сега следващото пак имаме основен цвят, който е символ на небето. Син. Така. Един от основните цветове, който влиза в състава на българския трикольор. Зелен. Да, ние вече използвахме червен. Цветовете са бяло, зелено, червено. Ние използвахме и бял, и червен, но тук имаме основен цвят и това е зелен. Какво използва Исак Нютон, за да пречупи слънчевата светлина? По-точно, за да я разложи, това става като тя се пречупва през стъклена призма. Вид валеж. Дъжд. Сега, кой е най-големият естествен източник на светлина? Естествен източник на светлина, това е Слънцето. Един от допълнителните цветове, който се получава при смесването на син и червен цвят. Магента. Или другото име как беше? Червен. Магента, това е допълнителен на зеления цвят, получава се при смесването на син и червен. А как се нарича този цвят, който се получава при смесването на синьо и зелено? Циан и е допълнителен на червения. Циан. И какво получихме? Небесна дъга. Скритата дума небесна дъга, което казахме е красивото природно явление, което илюстрира спектъра на светлината. Добре. Да, хайде се свалим. И преди да приключим, бих искала да си направим, да ви задам няколко въпроса, с които ще проверим какво сте запомнили, какво сте научили от днескашния урок. Сега, вие ще ми отговаряте. Спектъра на бялата светлина е получен с помощта на стъклена призма и за първи път е изследван от Исак Нютон. Така ли? Да или не? Да. Така е. Спектъра на светлината се нарича подреждането на цветовете, които влизат в състава на бялата светлина. Да. Така ли? Да. Така е. Това е спектъра на светлината. И още веднъж, хайде да ги повторим, които бяха виолетова, синя, зелена, жълта, оранжева и червена. Това са цветовете, които влизат в състава на бялата светлина. Вярно ли е, че светлината има различна скорост? Да. И какво казахме? Коя светлина се движи най-бързо? Червената, а тя се и пречупва най-бързо. Тя се пречупва най-слабо. Тя се пречупва най-слабо, но се движи с най-голяма скорост. А виолетовата? Тя е бавна, но се пречупва най-силно. Кое е явлението? Кое е явление причина за разлагането на бялата слънчева светлина? Пречупване, точно така. Пречупване на светлината. Вярно ли е, че за да се появи дъга, слънцето трябва да бъде зад гърба ни, пред нас да има облаци? Да. Вярно е, да. Явлението небесна дъга се получава в този случай. Колко пъти се пречупва светлината през два пъти при влизане и при излизане? По-точно казваме, че тя напълно се отразява чрез пълното вътрешно отражение.
Какво се получава при смесването на равни количества от основните цветове, които бяха синьо, зелено и червено? Да, точно така, получава се бяло при смесването на равни количества от основните цветове. И сега, ако трябва да си направим една мисловна карта в края на нашия урок, за това какво научихме този час? Ние учихме и изучавахме точно така спектъра на светлината. Спектъра на светлината. Кой открива спектъра на светлината? Точно така казахме английския физик, математик, философ Исак Нютон. Тогава през 17 век. През 17 век, казахме, той разлага бялата слънчева светлина и установява, че всъщност какъв е извода, какво установява той, нищо освен, че открива спектъра, подрежбата на различните цветове, но какъв извод достигнал той? Преди малко го казахме, че светлината е източник на цветовете. Светлината е източник на цветовете. Значи той открива спектъра. На светлината, който е подреждането на цветовете, които влизат в състава на бялата слънчева светлина. Хайде още веднъж да кажем кои цветове влизат в спектъра. Бял. Виолетов. После син, зелен. Я внимателно казват зеления, кой идва? Жълт. Оранжев и накрая червен. Но извода, до който всъщност достига Нютон, казахме, това е, че светлината е източник на светове. И аз казах, че в миналото се е смятало, че цвета е характеристика на предмета, вътрешно присъща, но всъщност се оказа, че това е ефект на светлината. И казахме, бялата слънчева светлина е полихроматична, съставена от много цветове, а всички останали са монохроматични. Хайде сега да видим какви бяха цветовете. Цветовете бяха основни и допълнителни. Основните са кои? Син, зелен и червен, които казахме при смесването на равни количества от тях се получава бяло. А кои бяха допълнителните? Виолетов, жълт. Айде новите два, ви ги казахте преди малко. Магента и циан. Точно така. Жълт. Магента и циан. Това са допълнителни цветове. Къде в природата се наблюдава спектъра на светлината? Къде можем да го видим? Чрез кое явление? Чрез небесната дъга, точно така. Спектъра на светлината бихме могли да го видим в небесната дъга. Също и да го. И къде намира приложение всичкото това нещо? Какво е приложението? Преди малко казахме. Цветните изображения, в фотографията, в киното и казахме за екраните на телевизорите, разделени на малки участъци, наречени пиксели, които излъчват основните цветове с различен интензитет. И сега бихте могли да погледнете, тук има една призма, през която можете да видите, хайде да си го подадете. Да, може ли какво наблюдавате? Към светлината. Виждате ли спектъра на светлината? Успявате да го наблюдавате.
гледайки към Слънцето, ние виждаме, че слънчевата светлина е бяла, но тя така се възприема от окото, както казах, когато лъчите на всички видове светлини са заедно в едно, те се възприемат от окото като бяла светлина, но всъщност слънчевата светлина е съвкупност от различни видове светове, които формират нейния спектър. Добре, ученици, това беше за днес. Ще пожелавам ви приятен ден.